Здравейте, аз съм Мигиан. И това е Принца на Персия в Forgotten Sands. Играта не съм снимал доста време, не е много готина. И в миналия епизод там се случи нещо доста гадно, защото излязоха скелети там, появиха се. Абе, не се мога да обясня, вижте го. Така. И продължаваме сега. Да. Аз се извинявам, че не съм качвал доста време, ама примерно и сега в сряда на 3 април имам рожден ден. Имам рожден ден и тази седмица няма да качвам много и сега искам да направя видео, да направя няколко видеота. Ще направя сега едно или две на Принца на Персия и няколко на Майнкрафт също. За да имам, нали, ще конвертирам, само да имам да ги качвам. Това, тук ще ни дадат способност. Да, сега гледайте. Няма да скипвам. Всъщност това трябва да влезем сега. Да, ето така. Няма да скипвам сега. Трябва да вървя. Чакайте сега. От тап какво се правиш? Това, да. Добре, така. That is how I found my way here. Водна Where is зима. here exactly? And who are you? And what do you know of King Solomon's army? We are Razia, Queen of the Marid, Guardian of the Waters, and ally to King Solomon himself. We helped to seal that army away. That would have been more than 1,000 years ago. You couldn't possibly... I am of the Jinn. We are not so short-lived as humans, or so quick to forget things of vital Малко ми importance. запушен носа, ще ме извинявате, ако подсмърчам или ако дишам по Do you странен know начин. what your brother has unleashed? That army did not belong to King Добре, Solomon. добре, скипвам, просто омръзвам. Така. Мислех да не я скипвам, ама ще я скипна, защото... Така. Добре. What was that place? Добре, вече можем да This връщаме must време. be what she meant by giving me more time. Are these the powers of the Jinn? Така. Добре, от тук дали ще мога да мина? Добре. Ще мога. Просто пуснах малко по-рано и... Добре. Сега. Добре. Това е лошо. Много лошо. За играта всъщност съм стигал почти до края. Може би мисля, че само последния бос ми беше останал да победя, ама... Не знам защо нещо спрях ли. Забравях какво беше. Каква беше причината точно. Да. Така. Добре. Shit. Какво ми дава? Кръв не искам, кръв искам от това другото там. Така.
това. Така, даде ми синьо. Шит, окей. Добре, скачай. Браво, принце, машина. И тук най-вероятно... These are the stables. I can get to the fortress The through here. stables. Да. Why is it so quiet? I can't even hear the battle anymore. Така. Сега тези не са особено трудни. Добре, значи когато съберем достатъчно такива жълти, които ни пускат, можем да си качнем апгрейди. Така, сега как се риташе, я забравя. Ага, с Е. Или с това беше, да. Така, обаче ми трябва кръв, защото ще умра. Така. И последния. О, качих ли ги? Супер. Finish energy. А това не е за... Това не е за маната, което... енергията, да. И това ми е... за кръв. За кръв ще взема. Сега това за какво е? Пак за кръв. Stone Armor. Tail of Flame. Добре. Apply an exit. Окей. Ето виждате кръвта сега. Ето, сега ще видите. Не, няма да видите, излагах. Така. Да, но тук е пътя. Ето вижте сега кръвта. Так. Има още едно място, където... Не е на тук пътя. Така. Сега. Но там би трябвало да ходя. След малко всъщност ще спирам клипа. Така. На къде обаче? Тук. Да. Така. Добре. Значи, нали, аз ви казах още в началото, че така на зони ще го правя. И всъщност на зони ще го правя. Сега през следващата зона ще спра видеото вече, нали, когато стигна. То ние вече сме всъщност в едната зона, ама... Аз искам да... Чакайте. Добре. Аз искам да мина... Понеже това, нали, много кратко беше, искам да отмина в следващата зона. Така. Добре, за мен това е най-интересната Принца на Персия. Сега искам в този момент точно, когато гледате видеото, да напишете в коментарите коя ви е любимата Принца на Персия.
И скоро ще направя едно видео с giveaway, който... Чакай, сега така. С giveaway. Да, добре бе, точно мен ще чакат, да. What the fuck, какво? Мразя тия капани. Чакай сега. Движа още малко. Така. Добре. Никога не съм успявал да ги мина. Чакайте. Още малко. И давай. Не. Така, това са трендери. Нищо не ми дава. Да, още гадове. Добре. Чакайте да се взема кръв, момчета. Момчета, не дейте сега. Вижте сега. Нека поговорим като зрели хора. Ма аз забравях. Вие не сте хора. Ама пък вижте, за зрялото със сигурност мога да твърдя, че сте доста по-възрастни от мен. Дори бих казал, че така, нали, на една доста голяма възраст, така че доживели толкова години. Ще ми кажете ли тайната? Сигурен съм, че е от пясъка, нали? То е тайната. Така, само че това трябва на повече хора да го използва. Извинявам се, не хора. Обиждам ви така. Като ви казвам, че сте хора. Вие не сте хора, нали? Какво сте всъщност? Господа, нека поговорим като зрели мъже. Добре, не ще ти говорим. Така правя с тия, които не искат да говорят с мен. Какво? О! Добре. Супер. Само че първо трябва да се взема кръв. Добре. Така. Добре. Скок. Сега тук нагоре, скок. Так. Добре. Вярно? Добре. Така. Хубаво, че поне не го изписва. Fixing all this really be so simple as reuniting the medallion halves? Добре, как? Така. Да. I wonder if Malik waited for me. He probably has a better plan than I do. Естествено, че ще ми свършат всичките работи. Всъщност, клипът ще стане доста дълъг и мисля да го спра. Ей сега. Още малко и...
Мисля да приключа. Да, естествено, сега пак ще излязат такива, ще ме убият. Perhaps these defenses do have their Yeah. uses. Имаме време. Чудно. Окей. Ей сега тръгвам. Да, не умрях. Кой казах? Окей, няма го гледам пак. Perhaps these defenses Но do пък поне have имам their две uses. такива завръщане на времето. Така. Добре. До края ще се върна. Така. Да ми е пълна кръвта. Нали колкото. Ако може да се каже пълна. Браво на мен. I should have seen at least some soldiers by now. Where is everyone? О. Но мисля тук да приключа. Да. Тук ще приключа наистина. Надявам се клипа да ви е харесал и ще се видим в следващия епизод. Всъщност няма да се видим. Чао!